В виното е истината, са казвали древните. Ако имаш вино днес, напий се днес. А за утрешните грижи ще мислиш утре. Това е един много добър празник за общината и в частност в едно от голямите села, село Илинденци. Много се радвам, че присъстваме на юбилейния празник, 20-ти поред. Основната ми идея в управлението и в културния календар е именно този празник и искам той да бъде еманация на всичко това, което се е случило през годината за производителите. Да намерим едни хора, които да помагат, да създадем едни връзки между бизнеса и производителите. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на съпротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу. Светица, владичице, я призывающий путista на уморения, Тебе верно вопиющий радость, владичице, за помощь, радости и покрови, спасение душ наших. На Господа се помолим. За берекети за пазари. Да. В началото го започнахме през 90-те години с малко един от боговете Трифон. Той беше първият от царете. След това вече със всяка една година започнахме да увеличаваме Загрей, Сабази, Диониси и така нататък. Но значи това е с течение на годините, се променяше всичко. Богове на природните стихии, дайте знак на смъртните. По благоволение на нас, боговете, и тази година ще се лее вино, руино и
пенливо. Нека с божествена сила пречистим всички, които отглеждат и обработват лозята, за да продължават традициите на виното. Давам, дарявам, посвещавам. Айде да е берекет на годината. Аз се радвам, че присъствам на 20-ти юбилеен празник на празника на виното в Илинденци, така че усещането е превъзходно. За първи път съм тук между другото на този празник, така че за мен е ново изживяване. Аз съм привърженик на червеното вино, така че тук в района се прави много хубаво червено вино, за което благодаря на всички хора, които са в района. Един прекрасен празник, дай Боже да има повече такива празници, хубаво настроение сред хората. Предполагам, че всички са дошли с настроението да прекарат един хубав ден, един хубав празник и се надявам, че всичко ще върви по вода, ще има много берекет, ще има много реколта, много вино ще има в бъчвите, което е най-важно и точно за това се прави този празник. Аз дойдох първо да уважа колегата, кмета на Струмяни, прескочих Пирин планина, за да видя виното, което пием, откъде излиза. Много е приятно да си тук. Хората, гледам с какво настроение почитат този празник и тази традиция. Аз им желая да имат много берекет и много вино в бъчвите. Добре се чувствам, понеже тук всички са събрали на това хубаво тържество за лозята. Посрещаме боговете и това е най-хубавият момент за селото. Вече за 20-ти път съм тук. Той Бог не остарява. Брадата побелява, но Бог не остарява. Тая традиция никога ще няма да изчезне, защото това за хората е нещо много. Илинденци е известно с винопроизводителите си, има огромни масиви с огромни лозарски масиви и хората разчитат предимно на това. Виното, мисля, че се е доказало от този район, че е едно от качествените вина. Интересът, когато продукцията излезе на пазара, е голям. Тази година можа да се реализира и смятам, че на добра цена гроздето. Тук се отглеждат много лозя. Още през комунистическо се отглеждаха над 7-8 хиляди декара лозя. Сега за момента са около 3000, в които има стари и млади лозя, които са ново засадени. А за хората това е, понеже искаме да се реализираме виното, да докажем, че тук в нашия регион се отглежда много добър сорт Керацуда, който само се вирее в нашия регион и в Кресна, Градешница и Кресна. На друго место не вирее този сорт. Този сорт е много стар и с това може би се славиме ние с керацудата, която прочута в цяла България. Благословени да сте, о хора добри, благородни,
Пазете своите лозя, приемете нашия благослов за празника си и го запазете чист за преслава на трудолюбието ви во веки веков. Амин. А сега тук нека поканим най-работливия, най-добрия сред добрите майстори винар. Тази година това е Петър Михов, направил тази есен най-много грозде. Царска плащ да му наметнем. Жезъл да поеме. Напред да води и в елинденското землище на лозята да царува. Амин. Бъклицата му да е все пълна. Сполай ви с честа и уважението хора. На здраве и нека годината да е береклийска. Това внуче ми е четвърто поколение винар и лозар. Това е наследствена фирма. И ако не са тези деца, няма да гледам лозя. Благодарен на тях да живея и аз. Това си е традиция в това село и тази година се падна на мен честа да нашето вино да бъде най-доброто. И затова това е чест за мен да присъствам на такива традиции като това село, които малко в България може да се види това. Най-добрата рецепта за доброто вино, това е труда и желанието да го направиш. Друга рецепта няма. Аз съм четвърто поколение винар в моето семейство. Това е занята в нашето семейство и давам сега да продължа да произвеждам вино. Ако Бог е искал да запрети виното, тогава защо го е създал тъй прекрасно? Ще кажа една легенда. Много хора я знаят, че Крум на времето забранява виното, алкохола в България. И всички лози били изкоронени. Обаче само една жена, която имала един син, а мъж е убит по времето на Крум, на войните, запазила една смичка в къщи и от нея ежегодно наливала по малко винце. Червеното, като на илинци, виното тук, този край идеално вино. Вината тук, червените са чисти, искрени. Тя запазва това лозичка и ежегодно се наливала по малко винце. Сина и порасва, почва да ходи на работа, на полето, връща се и тя му дала по една чашка винце, казала, че това е от морничева вода, от маре човека. Веднъж той се връща вкъщи, майката я няма, той влиза в мазето, взима от морничева вода чаша, 2-3 и настроение добива и излиза се тули си на Плиска. Това време в Плиска нямало стражари, нямало полиция, кой да ги рогае, а имало само диви лъвови. И за един лъв пред него той хваща лъва, удушава го и го остава на земята. На други ден веднага стига мълвата до Крум, че някой е удушил лъв. И издирват кой е той. Майката знае, че от нейния син отива се моли на царя. Царя вика, дайте ми човек, който лови лъва. Водят сина и го питат. Той го пита, младеж, как стана? Той казва, царю, така и така, какво направи? Ами, пинах там една от морнича вода вкъщи, главата е малко да се жамади, изляза се тули се на Плиска, излезе лъва, кораж смел, хвана го за това, удуши го, оставя там. Ако сята пусна срещу лъва, както сега не си пил тая от морнича вода, каза, няма такива работи, сега няма да никога да среща с него.
Чак тогава Круми разбра, че силата на българския воин не се стои само в дисциплината, а и алкохола малко. И тъй като това момче се казва Маврут, наредил този сорт да се казва Маврут. И до ден днешен на етикетите на бутилка Маврут има нарисуван лъв. Този лъв бил отдушен от това момче и виното е стабилно и истинско вино. Аз мисля, че земеделието е един от отраслите, които могат да изведат България от икономическата криза. Ние не можем да се мериме с останали страни с индустрия, производство на каквото и друго да било, но това земеделието е един отрасъл, който може да подпомогне не само семейния и частния бизнес, а пък така и да привлича чужди и външни инвеститори за развитието на това като отрасъл и за реализиране на по-добри доходи. С оглед тенденциите в Европа за развитие на екологично земеделие, ние можем да се гордеем, че наистина може да предложим нещо стойностно. Винопроизводството е известно, Вълтелинец е известно в цяла България. Виното се ползва с голяма почит. Хората реализират продукцията си в големите градове. Имаме много чужденци, които също идват за традиционните дегустации и са много щастливи, че на тази земя има такова хубаво вино. Благоевградска област разполага, особено по течението на Струма, с площи годни за това като отрасъл винопроизводството и реализацията на вътрешния пазар. Не смятам, че е трудно, но излезем ли навън страните от европейски или пък извън границите на Европейския съюз, мисля, че цената вече е по-различна, защото стандарта на нашата страна е ограничен за качествени селектирани вина. Желаем на всички хора да са живи и здрави, да могат да работят, да произвеждат хубаво вино за всички, не само за селото, но и за износ, ако има повече, нали? Това е най-важното. Да са живи и здрави, много весели и нека щастието и късмета ги води към пътя на успеха. Дано и тази година да бъде така плодовита като миналата година, с много качествено грозде и здраве и късмет.
Като всяко нещо, виното си има своя тайна. То обаче не я пази. Готово е да я сподели с теб. Достатъчно е да го обичаш, да го пиеш, да му отреждаш място в себе си. Тогава то проговаря в пълно откровение.